едни сезон влизам, само да изкарам някакви пари и да, нали, всичко да е... Да закрепиш. Да, да закрепиш. И бях 11 сезон. То бизнес малко е ден година храни и ако го няма то ден, винаги са ме базикали, че съм зубър, защото аз сяда ми го изяждам. Разбрах, че сте имали много тежък период с тея в началото финансов. Аз тогава не изкарвах пари, само тя изкарваше пари. Гаджето ти да трябва да ти плати да отидете на кино, фегото. Много тега фудър. В цялото ми израстване никога не съм имал друга идея, освен че мога да стана актьор. В смисъл, точно това е бил пътя ми. Нали? Маята е така. Да. И обаче бяха много гладни години. И си казах, аз не искам да чакам да ми звънне телефона, за да имам работа, дали ще е добра годината, дали ще е тоя бизнес, малко е ден година храни. И ако го няма тоя ден... И си казах, няма да се занимавам с това нещо. Медицина си кандидатствах, приеха ме от първия път, което казвам го така, защото е нещо необичайно. По принцип, аз се готвих само една година. Тъй, че... И те приемат медицина? И ме приеха веднага в два университета. Ние с тея точно се загаджвахме тогава. И мене ме приеха... Това е края, 12-ти клас нещо такова. 12-ти клас, да, кандидатствах студентската. И мене ме приеха първо във Варна. И вече е записан... Там имам студентска книжка, всичко точно. Заминаваш, бата. Да, и с тея точно се загаджвахме тогава. И бяхме такива ми връзка от разстояние. Ще опитаме, нали? И бум, приехаме на второ класиране в Софийския университет. Айде автобуса на следващата сутрин към Варна да се моля за книжката. За да ми прекъснат книжката, да ми взема дипломата, за да мога, защото това, принципно, това не е много просто. И така, влязах медицина. До трети курс категорично. Нали, нищо. Като аз, освен че влязах в медицина много лесно, аз и завърших почти с пълно отличие. Какво? То е обща медицина. Обща медицина. Първо, и след това вече разделението. Да, след това почваш да специализираш. Аз завърших с почти отличен успех, като 4 от 6-те години аз съм снимал успоред. И междувременно си завършил с отличие. Да, защото... Браво бе, другарю. Защото аз съм доста праволинен, доста съм фанатичен. Аз не знам колко трябва да се учи за 3. Винаги са ме базикали, че съм зубър, защото аз сядам и го изяждам. Имам много периоди, в които докато снимаме сериала, аз съм 12 часа на снимки, между сцените с учебника, вечер, сутрин с учебника. Трети сезон влизаш. Трети сезон, точно така. И влязах пак заради безпаричие, защото тогава исках да си изкарам някакви пари, защото следването по медицина е малко особено. Не можеш да работиш нищо особено съществено. Това е много учене. Да, нямаш много време да отделяш и нещата, които можеш да работиш, не са много доходоносни. Да. И съответно аз си казах, че трябва да влязаш и влязах. Един сезон влизам, само да изкарам някакви пари, да, нали, всичко да е... Да закрепиш. Да, закрепиш. И бях 11 сезон. Да, да, не 11, 9 сезон. До 11. До 11. Да. Закрепи го. Да, може да си кажа. Помагаше ли ти медицината за терминологията? Много ми помагаш. Това беше много сложно. Не само и за терминологията. Терминологията, ясно. Много е важно да знаеш какво говориш. В смисъл, нали, ти дори да го научиш, ако не знаеш смисъла на това, което казваш, звучи нелогично. И второ, и действията, да кажем, по време на там операциите. Да. Ти знаеш какво правиш, което е полезно. Виж сега как... Това нещо го има и в... Дед го разказа и за ергена, за воденето. Да знаеш какво става. Да знаеш как да го кажеш. Да. Защото ти, нали, викаш... По-поетично е, нали, по друг начин трябва да се подходи към това. Тук си бил в добра ситуация. Да, определено бях в много добра ситуация, защото... Гледай, брат, какъв каст. Важното не е само да излезеш и си кажеш думичките. Да. Не... Но тук си бил доста по-едър. Така ти се струва. Просто с коса. Повече коса. Ти си 93-ти набор, нали? Да. Малко по-малко. Ти кой набор си? 91. Едно и също. Вече на тия години едно и също. Изравнихме ги. И какво? И ти влизаш там и изкарваш 9 сезона. До 11-ти сезон. Да. И ти ли писна в един момент? Ти стана директор, тогава кмет на болница. Това е израстване. Това е израстване. Викам, не да учиш за медицина. Професионал сега ще дадат болницата. Директно си станах шефче. Знаеш какво беше много готино, защото ние си имахме декори, в смисъл имахме си офис, така да го кажем, база, в която си ходихме всеки ден и то си става като офис работа, обаче пък е много разнообразно. Интересно беше. Беше време вече да свърши този сериал, защото едни хора, поставени в едно обстоятелство, са определен брой нещата, които могат да им се случат. Така е.
трябва да влизат хората. В един момент се изчерпва. Не, не, не. И не да влизат хора. В един момент просто историята се изчерпва. Да. Сюжетните линии... беше казал на Дръзи красота това. Е, там те е... те трябваше го чуят на около хилядния епизод. Да. Да, Брук и Рич. Знаеш какво? Да, сега ще кажа нещо. Аз този сериал не съм го гледал. Само знам за него. Mm-hmm. Значи, този сериал толкова много го гледаха, брат. Толкова много се гледаше навсякъде. Спешно отделение едно време. Българското, да. Спешно отделение. До така степен, че без да го гледам, знаех кой играе. Знаеш, имаше много интересна ножица в хората, които го гледаха. Гледаха го деца под 18, да. И над 45-50 години. Е, ето не съм влезнал. Не, аз съм хипохондрик, брат. Е, сега ако ми кажеш симптомите по настинка, докато кача догоре, аз ги имам. Имах. Имам ги, аз ги развивам. Това е тук. Това... Да. Обясни ми го ти. Еме, то няма какво ти го обясня. То, при студентите по медицина това е нещо, което много често се среща. Ето. Защото като почнеш да четеш, си викаш, че той има 1 милион болести, няма шанс просто аз да не съм болен от някоя сестра. Да. И ходиш, аз съм ходил да си следвам за най-различни неща. Просто защото... Знаеш симптома. Да. Не, и почваш, не. Почваш да си го нагласиш. С жена ми сме страшни фенове на вас и на женати, и на канала. Следиме и ти си ненормален относно техника. Казали им на тия от Ергена, че ти мога монтираш бая добре и трябва да монтираш нещата в Ергена там. Ами, там има много по-кадърни хора. Я кажи, седиш и да им гледаш камерите. Седиш и да им гледаш техниката. Не, защото то се снима. Хубаво, че би го направил. По съвсем различен начин се снима, да. Там. Нали, там се гони да се види какво се случва. Нещата ти са много опитнати. Много благодаря. Това е нещо, което ми е фанатично. Честно казвам, аз през по-голямата част времето, което съм снимал вече 6-7 години, нали, говоря въобще телевизия, през почти цялото време обяснявах, че ми е по-готино да съм зад камера, отколкото пред камера, въпреки че, нали, така се стекли обстоятелствата. Да. Сега, като започнах да снимам пак, си припомнях, че не е точно така, но тази част ми е много, много, много любима. Как се навихте на този канал, бе, брат? Ние винаги сме искали да имаме канал. Просто ни беше страх, срам. Някакво срам. Такова. Еми да, че не си достатъчно интересен. Какво ще си кажат близките ти? Сега ти си качваш, какво се снимаш у вас ли? Какво ще си кажат близките ти? Да. Еми в един момент спира ти прави впечатление. Ама казаха ли си? Сигурно си казали, аз бях толкова уверен в това, което правех, че често казвам, не ме е притеснявам. Това пак ти казвам за самочувствието, нали? Като знаеш за какво го правиш, като знаеш каква ти е целта, имаш, нали, усещането за себе си, за какво го правиш, не ти е толкова важно. И това, че, в смисъл, обикновено най-близките ти приятели и семейството ти, те много те обичат, подкрепят те, обаче на тях им е най-трудно да приемат тия големи промени. Да. Както и с цигарите. Като казах на всичките ми близки, че спирам да пуша, бяха... Няма да можеш. Верно. Еми ти пъти две кутии, ти поверно си повкал, брат. Но! Ти са бил натиснал сериозно. Mm-hmm. Еми то се сайко, че то е лесно. След това, дай да няма да ти тормоза сега. Не, аз ще запаля една цигара, защото такъв се напрягам. Абе, разбрах сега, ти ще кажеш дали е вярно. Разбрах, че сте имали много тежък период с тея в началото финансов. И много искам да говорим за това. Защото хората смятат за популярните личности, не знам откъде седат, може би от американски шоу-бизнес, че ние си тънеме в блаженство и лукс и че не сме имали периода на немотия, в който е изключително трудно една жена да остане до един мъж. Ако не го обича, да. Ама обича, брат, откровенно. За което много искам да говорим, защото това е нещо, което в Ергена го нема. Нема го. Ако Ергена е скъсаняк, бате, са наредат и там 43 мацки да викат, замиваме в бедрум. В бодрум, ме ми окей, идвам. Особени обстоятелства. Затова там, искам да обърна внимание на това нещо, на вашите отношения с тея, защото това е признак на любов днешно време. Какво да направим? И да ми разкажеш за този период. Отнемането, направихте си влог за апартамента, как го избирате, как го правите, как препятствията, нали? И за хора, които не са имали до момента, в който си купуват апартамент, това си е победа, брат. Това си е сериозна победа. Победа. Затова ми разкажи от началото, как се озовал в ситуацията да нямате? Еми, ситуацията е следната, че шоу-бизнеса в България, това е нещо, за което ти говорих, че ако не ти звънне телефона, понякога не са много розови нещата. Това беше причината, по която записах медицина въобще. Да. И това нещо, повтаряйки с определен брой години, ме накара да си кажа, аз въобще не искам да се занимавам с това нещо.
Случи се така, че, нали, както ти разказах вече, докато следвах медицина, нямах възможност много да работя в първите две години. След това просто намерих начин, не че имах повече време. И в тези години тогава тя работеше разни работи. Имахме, чистата и заплата беше 7, 8, 900 лева, нещо е такова. В което, значи, ние, нашите основни нужди, нали, да имаме храна, топло, покрив, нали, тия неща, винаги са били задоволени. Никога не сме имали проблем с това нещо, но аз тогава не изкарвах пари, само тя изкарваше пари. И това гаджето ти, да трябва да ти плати да отидете на кино, е много, много тегъв удар. И това беше причината, поради която влязах в Открана живота, за да го променя това нещо. Тъй, че в това отношение беше тегаво. Да, но тя не е гледала на това като муха. Ние бяхме деца тогава. И това, въобще парите тогава все още не бяха кой знае колко съществен фактор в живота за нея. Не, брат. И за нея, сега ще показвам 17 годишни, да, които ще си говорим за фактора пари. Ема, тогава са минали 10 години. Това се променя. Не, тя е страхотна. Тя е много голяма част от причината аз да съм на място, на което се намирам в момента. Защото тя, значи, жената до един мъж... Да. Успоредно, докато ние се загаждахме с тея, имах един приятел, който и той си хвана приятелка. Само, че различният тип приятелка може да те прати в много различни посоки в живота. Защото тя, както е много мила и много грижовна, така и не ме остава да си пускам фишовете за глупости. А, разбираш? Да. Да, смисъл трябва да има... жена трябва да ти помага. Много. Не става иначе. Аз съм много високо енергичен. С много неща искам да се занимавам едновременно. Някои от тях са глупави. И не че имам нужда някой да ми каже това е вярното или това е грешното, но все пак трябва да има някой, който да ти покаже, да ти даде и странично мнение. Точно така. Принципно не слушам на хората мнението. Защото съм си доказал, че, нали знаеш, Стив Джобс си знае, като коя година, като дигах айфона и му падаше сигнала, му казаха, че го ползват грешно го държат телефона. Няма значение. Но принципно не слушам на хората мнението, но те и сестра и са ни от малкото хора, които позволявам да ми кажат нещо. Въпреки, че критиката, аз пак съм чувствител съм на критика, но те поне могат да кажат нещо. Аз съм така с жена ми. И аз така. Позволявам на жена ми всичко да ми каже. И се допитвам. Допитваш как? Казвам, виж какво. На моите везни в момента са два. Какво правим? Дали, нейното не е изключително важно, брат. Това е човека, дето ме прави. Няма как. И плюс това, понякога си прекалено близко до ситуацията, за да гледаш обективно. Баща ми казва, гората се вижда само отдалече. Факт. Да. Вътре в гората само дървчета. Да. Трябва излезнеш от нея, за да я видиш. Да. И да намериш пътя. Да. И така, и си прав някой път. Не някой път, всеки път. Аз всеки път се допитам до съпругата ми. Защото това е... Има друго виждане за нещата. Някой път все едно имаш две глави. Бонус е. В нашия случай са и три. Да. Да. Без жените сме за никъде. Колкото и да се биеме в градите, ние това ни е това. И кажи каза. И закърпи ситуацията. Закърпих ситуацията, потръгнаха нещата, изкарах някакви пари, почнах да се чувствам за себе си по-комфортно. Това е много важно. Видях, че мога и да уча, и да снимам. Нали, беше много тегаво, но се случваше по един и по друг начин. Желание. И реших, че не ми се пускат юздите. И от тогава до сега. И сега ти в крайна сметка имаш да завършваш. Какво? И ще ли? Не, аз съм завършил. Дипломиран съм вече. Тук нататък имам да взимам специалност. Да. Която сега по всяка вероятност тази година ще започна да занимавам с хранене, защото храненето е медицинска специалност. Много близка до мен тема. Много ми е познато. Да, познато ми е, близко е до мен. Тъй, че не смятам, че ще ми е особено трудно.